Заповядайте на Великденски концерт на танцова формация Петлите и приятели. И не чуха аплодисменти за музиката на Петлите. Силни аплодисменти! И сега, ако може тези, които са отпред, да отидат зад диджея, за да може другите отстрани да гледат хората. Много се извинявам, но хората отзад не могат да гледат. Тези, които са отпред, да минат зад диджея. Моля ви се. Само телевизиите да останат, това трябва да се отрази, без да се смеем. Започвам.
Силни аплодисменти за танцова формация Петлите с танца Шаляля.